Здравейте, приятели, сега с една моя приятелка, която е на гости. Ще правим чалендж, какви гланцове ще избира с затворени очи. Така. Не, затваря очи. Коя страна? Тази. Знам кое е. Втори рунд, обръщай се. И са с затворени очи пак. Забърквам. Коя страна? Тази. Супер, любимият ти скана. Така, част. Сега е талето. Ще бъдат около 5. Кое? Това кое е? Джуси Бер ли е? Не е Джуси Мелън. Така, четвърто. Така, кое? Избрали лавото. Бе! И последното, айде обръщай се. Коя? Супер. Така, свършителното сега ще бъде с мене. Така. Следващо буквално. Това или това? Тъкмо, аз повече това го обичам. Така, обръщай се. Юпи! Здрасти. Това е трета част, нали? Да. За мен. Така. Това или това? Това избира. Ти виждаш! Не е вярно! Буквално съм го откризала и избрах това, което е малко гадно, защото е за сухи устни. Така. И сега е четвърто. Това или това? Да си преди от Джуси Мелън също. Може да бъде. Дали моята е Джуси Мелън? Така. Избрахме си ги. 10 са. Сега първо ще гримираме тази госпожица. Така, ето крайния резултат на това, което направих от всичките 5. Сега следвам аз. Сега съм аз. Или по-скоро аз стоя. Ето ма завърших. Не гледайте това тук. И ето го нейния. Та тя почти си го е излапала. Може захар. И това ще бъде видеото. Ако искате още такива видеа, се абонирайте. Чао!